Така, през 1999 година списание Time избира Дипак Чопра за една от 100 най-видни и влиятелни личности в света. Той е английски лекар, мислител. Индийски. Аз какво казвам? Английски. Английски? Не знам, това явно е предколедния ми бък. Става въпрос за, разбира се, индийски лекар, мислител и писател с над 50 книги, от които 20 са бестселери. Определен е и като пророк на алтернативната медицина и гуру на New Age философията. И сега Георги Тошев ни среща със световно известният мотиватор, с когото той и оператора Стефан Щерев се срещнаха в Дубай на последното издание на форума Global Citizen. Как контролирате тялото си? Чрез практикуване на йога, пратяхара, нещо наричано интросепция. Както виждате света, виждате и тялото си чрез тази йога практика и тогава може да го контролирате. Всяко дете се научава да контролира пикочния си мехур. Всяко дете знае как контролира изхождането си. Защо да спираме до там? Трябва да можем да контролираме пулса си, мозъка, другите органи, автономната нервна система. Това е част от йога. Хората си мислят, че опира само до позите. Позите са важни, защото стимулират различни клонове от парасимпатиковата нервна система, която отговаря и за оздравителните процеси. Но има и други практики – праняма, пратяхара, интросептивно наблюдение, както и самадхи. Когато ги практикувате, няма причина да не може да контролирате всичко в тялото си. Всичко. Възможно ли е с човешкото тяло да се контролират човешките емоции? Не. Емоциите контролират тялото. Обратното е. Ако ви помоля сега да мислите за момент, в който сте водили спор или сте били недоволни и да усетите тялото си, няма да е приятно. Ако ви помоля да си спомните момент, когато сте се влюбили, ще се почувствате добре. Така че емоциите контролират тялото. Кой допускате във вашата тайна градина? Целият свят. Отворен съм. Моето желание в момента не е лично. Нямам лично желание. В резултат на това, светът ми е открит към обществото, към всеки. С какво точно източната философия ви е помогнала най-много? Вижте, според мен няма система на мисълта, която да ви помогне за всичко без значение дали е философия или теология, религия или наука. Само чрез опит може да постигнете това. И така в последните 40 години спазвам дневна практика, 2 часа йога и 1 час медитация. Това е всичко, което правя. Това е без философия. Само вътрешно усещане? Само практика и опит. В книгите ви често подтиквате хората да се запитат кои са всъщност. Как бихте отговорили на този въпрос? Аз не съм моето тяло, не съм моя ум. Аз съм опита на Вселената, аз съм осъзнатостта за онова, което се случва, а то идва и си отива, а аз никога не напускам това състояние. Тялото и ума ми винаги са впрегнати да изпълнят своята кармична предопределеност, а аз съм само наблюдател. Аз съм извън ума и тялото си. В тази връзка защо възниква така нареченият буден сън? За забавление, за какво друго? Защо ходите на кино? За забавление? Точно така, за забавление. Това е игра. Игра на космическото съзнание и илюзия. Целта е да пробудиш божественото в теб. И ако съзнанието е безкрайно, то е безкрайно разнообразие, игра, божествено и диаболично, добро и зло, грешник и светец. Хората, които ходят на кино, го харесват, нали? Някои са пристрастени към трагедиите, други към комедиите. А наш избор ли е това? Зависи от нивото ви на осъзнатост.
Ето, връщаме се в нашото студио. Цялото интервю на Георги Тошев със световно известният писател и лекар Дипак Чопра може да гледате в извънредното празнично издание на Непознатите в събота. От, това е 24 декември, утре всъщност, от 14.30 по BTV. А сега